Растението стевия се използва повече от 1500 години от хората, живеещи в Южна Америка, включително гуарани от Бразилия и Парагвай, които го наричат каахее, което означава сладка билка. Тези местни южноамериканци обичат да използват този некалоричен заместител на захарта в своя чай йебра мате, като лекарство и като сладко лакомство. В тези страни се използва специално като традиционно лекарство за изгаряния, стомашни проблеми, колики и дори като форма на контрацепция. Какво е стевия? Стевия е билково растение, което принадлежи към семейство сложноцветни, което означава, че е тясно свързано с амброзия, хризантеми и невен. Въпреки че има над 200 вида, стевия рабалдиана бертони е най-ценният сорт и култиваторът, използван за производството на повечето годни за консумация продукти. Стевията може естествено да добави сладост към рецептите, без да допринася с калории. Екстрактът от листа на стевия е около 200 пъти по-сладък от захарта, в зависимост от конкретното съединение, което означава, че се нуждаете от много малко, за да подсладите сутрешния си чай или следващата партида здравословни печива. През 1931 година химиците Бридел и Лавиеле изолират двата стевиогликозида, които правят листата на растението сладки – стевиозид и ребалдиозид, с 5 вариации – А, С, Д, Е и Ф. Стевиозидът е сладък, но има и горчив послевкус, от който мнозина се оплакват, когато го използват, докато изолираният ребалдиозид е сладък, без горчивина. Много суровата стевия или минимално преработените продукти от стевия съдържат и двата вида съединения, докато по-силно преработените форми съдържат само ребалдиозидите, които са най-сладката част от листата. Ребиана или ребалдиозид А с висока чистота е общо признат като безопасен от Американската администрация по храните и лекарствата и може да се използва като изкуствен подсладител в храни и напитки. Изследванията показват, че използването на цялото листо или пречистен ребалдиозид А може да се похвали с някои страхотни ползи за здравето, но същото може да наважи за променени смеси, които всъщност съдържат много малко от самото растение. Видове. Що се отнася до наличните днес опции, важно е да знаете, че не всички подсладители с стевия са еднакви. Всъщност, през последните години имаше загриженост относно фалшива стевия или продукти, обогатени с нежелани съставки, което е една от вероятните причини да се забави одобрението на всички екстракти от листа на стевия и други продукти. Ползи. В допълнение към своите хипогликемични свойства, растението стевия проявява и антибактериални, противовъзпалителни, хипотензивни, антисептични, диуретични, антифертилни и кардиотонични свойства. Екстрактът от стевия може да помогне за унищожаването на клетките от рак на гърдата. Беше наблюдавано, че стевиозидът засилва аптозата на рака, клетъчната смърт, и намалява някои пътища на стрес в тялото, които допринасят за растежа на рак. Друго инвитро проучване от Китай установи, че стевиолът, който е компонент открит естествено в листата на стевия, е ефективен при блокиране на растежа и разпространението на стомашно-чревни ракови клетки, което предполага, че може да притежава мощни свойства за борба с рака. В проучване е установено, че прилагането на подсладител на плъхове значително намалява нивата на кръвната захар и понижава инсулиновата чувствителност, като и двете могат да помогнат за защита срещу прогресия на диабет. Друго проучване от 2019 година при хора установи, че консумацията на стевия преди хранене подобрява диабетните маркери, като например чрез намаляване на кръвната захар и нивата на инсулин след хранене. Освен това, въпреки че участниците са консумирали по-малко калории, те съобщават за подобни нива на ситост и не са компенсирали, консумирайки повече калории по-късно през деня. Стевията е един от най-популярните кетоподсладители и често се използва от тези, които следват други диети с ниско съдържание на въглехидрати, като палеодиетата, за да добавят сладост към рецептите, без да добавят твърде много въглехидрати. Рандомизирано контролирано проучване от 2019 година
установи, че стевията намалява усещането за апетит и не увеличава допълнително приема на храна и нивата на глюкоза след хранене. Някои проучвания са установили, че екстрактът от листа на стевия може да подобри нивата на холестерола и да поддържа сърцето ви здраво и силно. Установено е, че някои гликозиди в екстракта от стевия разширяват кръвоносните съдове и увеличават отделянето на натрий, като и двете могат да помогнат за поддържането на здравословни нива на кръвното налягане. Докато други естествени подсладители и заместители често могат да причинят храносмилателни проблеми, стевията обикновено се понася добре и дори може да има благоприятен ефект върху микробиомата в червата, елиминирането и метаболизма на глюкозата. Колко безопасна е стевия? Повечето хора могат да консумират безопасно с минимален риск от неблагоприятни ефекти върху здравето. Проучване, проведено в Парагвай, установи, че консумацията на стевия всеки ден в продължение на 3 месеца се понася добре и не е свързана с никакви отрицателни странични ефекти. Въпреки че като цяло е безопасна за консумация, при някои хора може да причини леки странични ефекти, като подуване на корема, гадене, замайване, изтръпване и мускулни болки. Някои продукти могат също да съдържат декстрин или малтодекстрин, което може да повиши нивата на кръвната захар. Смесите, които съдържат захарни алкохоли, също могат да причинят храносмилателни проблеми при тези, които са чувствителни. Освен това, стевията може потенциално да причини алергични реакции при хора с алергия към амброзия, тъй като те принадлежат към едно и също семейство растения. Но това не е докладвано, нито проучвано в структурирани изследвания. Как да използвате стевия? Подсладителите стевия се предлагат онлайн или в повечето местни магазини за хранителни стоки, както в прахообразна, така и в течна форма. Но имайте предвид, най-добрата стевия няма добавки, включително други подсладители, и трябва да бъде органична, сертифицирана и без ГМО. Екстрактът от стевия се предлага както в прахообразна, така и в течна форма. Прахообразната стевия е най-подходяща за готвене и печене. Една чайна лъжичка захар се равнява на 5 капки стевия. Една супена лъжица захар се равнява на 15 капки течна стевия. Една чаша захар се равнява на 2 супени лъжици стевия на прах или 2 чайни лъжички течна стевия. Прекомерната консумация на захар е свързана с редица негативни странични ефекти, включително сърдечни проблеми, диабет, чернодробно заболяване и наддаване на тегло. Всъщност, само една чайна лъжичка съдържа около 16 калории. Стевия, от друга страна, не съдържа никакви калории и се свързва с няколко потенциални ползи за здравето. Не всички подсладители с стевия са еднакви. Някои са силно преработени или смесени с други подсладители, което може да отмени всички потенциални ползи за здравето. Суровата стевия все още е противоречива, когато се консумира в големи количества. Не забравяйте да изберете органична стевия с зелени листа и проверявайте внимателно етикета на съставките, за да сте сигурни, че получавате най-доброто за вашето здраве.